Здравейте, аз съм Анелия Стоянова и се занимавам с консултантска дейност. Ще споделя с вас как по-безопасно може да получите кредит, тъй като в моята практика голяма част от клиентите често се притесняват от това. Препоръчвам месечната вноска да не надвишава 1/3 от вашия доход. Ако кредитът, който ползвате е с цел покупка на имот, препоръчвам да изберете такъв, който е с добра локация, за да може лесно да бъде продаден в бъдеще при необходимост, ако не можете да обслужвате редовно кредита, и да се постигне по-висока цена, така че да може да се погаси остатъка от вашия кредит. В някои случаи може да се ползва така нареченото мостово финансиране, като се вземе първоначално кредит от небанкова финансова институция, след което той бъде рефинансиран с банков ипотечен кредит. Така успяваме в кратък срок да осигурим на клиентите необходимата. Ако до сега не сте ползвали кредит и нямате опит, аз мога да ви помогна да вземете най-доброто за вас решение. Не просто кредит, а кредит, който да удовлетвори вашите възможности и нужди в най-голяма степен.